Това е и целта. Нещата да бъдат полезни за колкото се може повече хора и достъпни. И така, започваме с това представяне. Както знаете от миналия път, от предишната тема, и аз ви насърчавам не само нея, и по-предишните, защото тук се получава надграждане в процеса на тия вече 11 обучения, теми, които са доста така конкретни и практични, но има развитие, да ги вземете един път, два пъти да ги заслушате вие, вашите екипи. И вярвам, че това нещо ще бъде много полезно за вас, просто да изградите едно стройно послание и фактически да бъде полезно в нещата, които правите. Темата е време на криза, истински тест за лидерство. В общи линии, като че ли не изненадвам никой с първата част на това заглавие. Във време на криза сме действително. И тук е много важно как ще се подходи по този въпрос, тъй като има хора, които се изненадват от това, но разумните хора знаят, особено когато имат известен опит, че времето на криза е неизбежно. Така че е много важно да погледнем на това като нещо, което се случва така или иначе и как ние може да се възползваме от това, а може да се възползваме. Така че в тази тема ще разгледам 7 практични стъпки, действия на активност, които да ви позиционират и да ви направят още по-успешни дори във време на криза. И така, време на криза, истински тест за лидерство. Всички знаем тази китайска, може би, дефиниция, че кризата е от една страна опасност, от друга страна възможности. Аз мисля, че доста отдавна вече доста хора и ние, доста от нас са разбрали това, че във време на криза се крият най-големите възможности. Да, действително кризата на Запад я наричат crunch time, време през което се случват неща като натиск, усилно време, скърцат неща. Така че crunch time, обаче в това време се случват и много интересни неща като възможности, които всеки от нас, ако е с правилното разбиране, и вярвам, че тази презентация ще ви помогне, може максимално добре да се възползва за себе си и хората, които води като лидер. И да бъде един успешен лидер. Брайан Трейси казва, времето на криза е неизбежно. И сега въпросът е, като неизбежно, какво правиме през него? Как да подходиме? Въобще реално да се защитаваме, да се крием, да бъдем по един или друг начин така страхливи или изненадани или объркани. Не е нищо подобно. Самият Брайан Трейси, той има една много ценна книга, която накрая ще ви дам информация за нея. Той казва съвсем други неща, а всъщност и цялото днешно послание е в съвсем друга посока. Повече обърнато към посоката, към втората част възможности, но нека започнем от опасността. Нека започнем от опасността или това, към което може да хлътнем или как да се... Първа стъпка, това е във време на криза хората стават неспокойни, объркани, започват да се лутат, фактически да им личи, че е така. Първата препоръка е, първата стъпка, която си е много сериозно действие, просто човек да притихне, да може да се успокои, да бъде в кондиция и да може да е така застанал, че той съвсем трезво и разумно да помисли и обсъди нещата, които фактически се случват, за да може фактически да излезе, но в състояние на припряност, той няма да може да направи нещо съществено, ще направи нещо не както трябва, затова притихни, успокой се. Quiet, be quiet. Be quiet. Притихни. Много е важно, личи си. Аз лично съм виждал такива хора във време на криза, на силно време, как просто му удоволства, как те действително знаят как да застанат и да бъдат по-спокойни и да направят, действително да извлекат ползата от това, защото говорим тук все пак за глобална криза. Така че в това време е много важно тези хора, които ще се отличат. Отчети фактите. Това означава действително съвсем трезво да извадим нещата на повърхността, да не ги скриваме, да не ги пренебрегваме, да ги извадим тия неща на факти. Това представяне, след като говорим за лидерство, знаем, че става въпрос за човек, който
води хора доброволно, на които е комуникирал мисия, кауза, екип има изграден, сформиран, така че посланието винаги е свързано с хора, с които този лидер е заедно и говорим за теста на успешния лидер, как той да го премине в това, за да бъде и той и екипа по-успешни да продължат в мисията или в визията и голямата картина, която преследват заедно, да успеят. Затова задават се въпроси. Даване на въпроси в това време е толкова важно. Те изкарват нещата на повърхността. Сиреч въпросите предизвикват комуникация. Действително хората, които имат неща в себе си, ако не бъдат комуникирани, напрежението остава. Важно е лидера да слуша точно това нещо, да вземе информация от околната среда, от всичко, което е възможно, да вземе тази информация. И тази информация, която дойде, обикновено времето на криза предизвиква да излезат и негативни неща, и грешки. Той трябва да се въздържи от това да започне да съди веднага. Това не е правилно, тъй като това съдене веднага противопоставя хората, веднага когато някой се опитва да отсъди и реално да постави някой друг в тази позиция на виновност, тогава се създава една среда на разцепление, в която ако е разединен този екип, лидера няма как да ги обедини и да ги поведе нататък. Така че не съди. Много е важно това. Има начин как да се комуникират грешните неща и да се вземат съответните мерки, но да не се почне веднага с фактите да се съдят нещата. Много важен момент е следващата трета стъпка. Особено във време на криза поеми отговорност. Като част от екипа, лидерът, действително, той трябва да знае, че е основният, който е отговорен и той не трябва да бяга от отговорността, която е като лидер. Или ако са хора в даден екип, които са в лидерски призив, действително става въпрос за всеки един от тях. Така че това, за което казахме преди това, не дей да обвиняваш, а поеми отговорност. Не обвинявай другите за създалата се ситуация. Защото това няма да създаде по-нататъчно придвижване на този екип. Така че не обвинявайте другите. Много важен момент. Знам, че е трудно, може би в някои моменти и ситуации, обаче този подход ще ви се отблагодари. Вярвайте в това. Изпитвал съм и едното и другото и знам за какво говоря. Предполагам, всеки един от вас ще може да го сподели в края. Остани твърдо уверен. Това е конфиденс или увереност, а тя също е характерна за тези хора, които са с съответен фокус. Те виждат през съответната ситуация, през нея, за да останат уверени в това, което следва. Затова е толкова важно, когато се тръгне на едно такова пътешествие с даден екип, да може хората да знаят тази визия по-голяма, да знаят своята мисия, да знаят това, което правят заедно, за да имат и винаги в трудно време тя да излиза наяве. Просто тия неща е много важно предварително да се уточнят и да се препотвърди тази увереност в хората, защото това привлича и е много атрактивно. Хората в време на криза просто търсят действително опората, място, където фактически да последват и да бъдат събрани отново и да продължат. Така че остани твърдо уверен в нещата, които правиш с хората, които сте заедно. Това е много важно. И така, в тази среда вече, когато видяхте няколко неща преди това, идва момента, в който човек, ако е достатъчно трез, затова е много важно да се запази тази трезвеност, хората да бъдат спокойни, да бъдат действително с отворени сетива, да се огледат в реалността. Тук идва момента да освободи своята креативност. Всички казват, във време на криза е време на възможности. Да, точно така. Точно във време на криза се предизвиква тая креативност за хората. Аз винаги това съм го забелязал. И когато тя е така налична и по правилния начин, действително човек ги хваща точно тези моменти, особено когато е в екип и започва екипа да работи,
е много ценно това, защото всички подхващат тая креативност и се създава едно ново ниво. Ето тук идва момента, в който казваме, че времето на криза или това усилно време е време на промяна. И когато екипа се придвижва и има тая инерция и този катализатор, нали, тази атмосфера на креативност, тогава тези нови възможности, те се появяват и промяната се случва много по-лесно и по-добре. И при преодоляването и с новите възможности се получава вече следващото ниво, което е много красиво и много добре и хората постигат невероятни резултати. Така че креативността идва точно в този момент, когато е създадена средата. Много важен следващ момент е приоритизирането. Точно в този момент е, когато дойдат и възможностите, когато дойде и по-голямото напрежение, е много важно да се съсредоточиме, да си преподновим или да си припомниме приоритетите. Защото е важно, точно когато се преминава и в време на промяна, да се правят важните неща. Първо да се направят важните неща или направете важните неща важни. То винаги е така, но когато се извърши тази промяна, има някакъв вариант и възможност прибавяне на нови възможности, приоритетите действително да се изместят. Всичко трябва да е подчинено на тази по-голяма визия, в която се предвижва екипа или лидера, в който води хората. Така че е важно тук в този момент приоритетите да бъдат съответно съобразени и преподновени. Така че важните неща да бъдат направени отново важни. И така, всички тия неща виждате, че са действия, нали? Не е нещо, което да е пасивно. И когато имате вече този арсенал от възможности и по правилния начин екипа е събран и личи си, че хората са така въодушевени, има напредък, има нещо към което да се продължи и да се протегнат, тогава идва момента, ето виждате, не на отстъпление, а настъпление. Време на криза, време на настъпление и за контратак, не е време за отстъпление. И действително печелят или успяват тези, които са точно с това мислене. Изправяне и атакуване, предприемане на действие. Така че вярвам, това е нещото, което фактически да остане във вас, че идвайки време на криза, то е време на възможност и на нови действия, които да накарат хората действително да постигнат по-големите резултати. Така че постоянно предприемай действия. Предприемачеството е нещо, което е белег за лидера и това да поведе хората в активно действие напред е белег за неговия успех. Така, завършвам с още нещо, което е също от Брайан Трейси, всъщност и книгата, за която ви споменах. Ако функционираш добре по време на криза, ти ще си истински лидер и ще имаш един чудесен живот. Живот споделен с другите, хора, които оценяват това, че кризата е неизбежна и как да реагират в нея, защото това са циклите на живота, това са белезите на живота, up and down, нагоре, надолу. И това е много важно, как хората... Някой казваше, или влизаме в криза, или сме в криза, или излизаме от криза. Това са, мисля, също и Брайан Трейси. Препоръчваме ви тая книга, Crunch Time, този известен автор и изключително успешен човек. Това е нещо, което е действително и не само това, и много други негови материали. Също и на много други хора, за които до сега стана въпрос. Успешните хора в бизнеса, те са успешни лидери и те в този процес, през който върват, те са преживяли доста кризисни моменти. И това, което ги квалифицира успешни реално, е това, че те във време на криза са успяли да вземат максимума за себе си и своите екипи. Така че това беше от мен за тази вечер. Виждате стройно и кратко послание. Не искам да давам някакви големи, невероятни такива знания. Това са просто едни такива пасове, порции откровения, които винаги трябва човек да ги има в предвид и като ги постави в своята вътрешна субстанция и ги комуникира с хората, с които е в екип, тогава всички заедно ще могат правилно да реагират в това време. Пускам чата.